Сега ще му го върна. А, така е. Едно. Голяма работа. Уне са сирни пъти с гях, човек. 2-3, някъде там. Мас! Ей, това ти казвам, брат, бинго. Това ти казвам, човек, аз. Бинго. Мас, ти с гях. Мас, ей, това. Не ми взимайте буста, Нишки. Аз казвам, че това е тактика, бе, човек. Где са плаши? Това е тактика. Тактика. Ето, видя ли? Аз ти казах, че е тактика. Аз ти казах, че е тактика. Тук не ми вярваш. Аз ти казах, че е тактика. Тук не било тактика. Видя колко мазна вкара? Тактика. Да бе, тактика е, не разбрах. Тактика е! Разбрах ми, бе, хората тук ще идват. Какво правиш, син? Защо спазиш вратата, бе? 20 кълки по въздуха. Той принципно във въздуха се прави, де, ама. Нема! Гари ga! На то му върза, брат, аз ти казвам. Да цели топката, е, какво? Браво! Оцелих топката, Антонио, може да си представиш? Прото, брат. Бадженния вкара. Брат, бадженния вкара. Се срами се. Бадженния вкара. Fuck me. Фото. Найс. Майна! Добре, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се ви е харесал. Това е от Барзака също и... Чао!